свършихме доста работа първия матч, но със сигурност ни остава малко. Мисля, че ако подходим с нужната концентрация и мотивация, както първия матч, ще се поздравим и ще излезем крайни победители. Притеснява ли ви този гол, който допуснахте тук? Ами със сигурност ще е по-добре, ако беше чиста нашата мрежа, но това е. Мисля, че и ние ще успеем да вкараме там и ще успеем да се класираме. Първият матч се видя, че второто по време, така като че ли се понатрупа умора, тъй като не сте играли достатъчно матчове. Успявате ли така в тази седмица, която мина от миналия четвъртък, да влезете в повече форма? Мисля, че сме максимално подготвени за този матч. Времето наистина беше доста горещо от първият матч, който се отрази на двата отбора. Мисля, сме подготвени и ще успеем да се справим. Почти нов отбор има, Левски. Сработвате ли се вече? Ами да, по принцип за един месец много трудно може да сработим 11 човека, от които повече са нови. Но със всяка зимна тренировка се опознаваме повече с колегите и мисля, че резултатите ще го покажат в течение на времето. Какво е най-важното нещо, което трябва да направите вие като отбор в Никчич? Ми да бъдем едно общо цяло и всички да вложим максимума от възможности. Предполагам, че след първия матч ще имате увереност, че сте по-добрият отбор. Виждаш ли сценария, при който нещо може да се обърка утре? Ами, дали сме по-добър отбор, ще го покажем на терена. Важното е да влезем прямо концентрирани, да не си мислим, че матча, че ще влезнем и те ще се бият сами. Важното е да покажем възможности и качества и да вкараме първи гол. Има ли такива мисли в съблекалните, че наистина черногорците могат да се бият сами? Ами, аз лично не вярвам. Всеки ден си говоря с момчетата и това е най-важното, да влезнем концентрирани, мотивирани и да не допускаме отпускане.